и нас от жени. Къде се подвижа? Ти спешила на камерата. Не, Аз ще ме аз съм женен. аз се думам вече на едното клипче, ама на камерата на нея. Не съм аз, потикват, но вътре си някакви гласове. Само да си в интернет. Това си известно. YouTube известно. Не, няма. Той е примерно на момче и жени. Аз само в YouTube не кача. Само че що магали сега не знам. И на мен после да му съмнява. А човек не му се мене, аз нямам нищо. Да има доказателство, че ще ме пипаш после като съсветни. Стига се. Не бе, няма да пишем имена. Няма да пишем имена. Няма да пишем имена. Искрено и лично, сестра ми на 15 години. И сестра ти хубава на 15 години, ама тя отдавна не е детска на детска. В България на 13 години почват ти къде си. Да. Знам ги аз тия. Тя е моята малка, така че още. Последната ми приятелка от България беше точно 15 години. 21. Много добре беше. Те не са опаквани. И аз имах на 15, бях на 22. Кети човек трохиня. Ева, бакет. Бърсата. Само гледа да ще ги стига в YouTube всичките човек. Не в YouTube, във Facebook, защото всички играят. Често, аз после само ринговете за Facebook, чекам да влизам в спорта. Да, продължавай, много. Аме, кога ме работа, създахте рейтинг. Златка, давай. Стань си известна. И аз казвам за жена, ама той не ме дава. Facebook, YouTube. Трябва да станеш известни. That's the girls like that. That's why I don't let it like this. Айде, малко чувство. Малко. Толкова се безчувствено.